Възможно е да получа упреци, че енергийният експерт Стефан Гамизов твърде често гостува в Честно казано. Но в край на краищата той постави началото на един изключително опасен и взривоопасен сюжет, свързан с аварията в уникалната ПАВЕЦ Чаира. И от тогава насам липсват достатъчно новини, а той е извор на такива новини. За мое нещастие. Значи, защото е свързан по един или друг начин. За да поема вината в случая, не сте вие виновна, че аз съм тук. Аз се обадих вчера и помолих да дойда настоятелно. Откъде да започнем? Защото имам само два въпроса имаме днес, които ще си говорим. Павец Чаира, защо е необходимо отново да се коментира проекта за ремонт на не, това? Там въпросът е абсолютно на 100% блокиран и нищо не мога да ви кажа в момента. Казвам го само откровено. Тече ли следствие? Доколкото знам, да, нали, но най-доброто, най-доброто, което можем да постигнем, е Европейската прокуратура. Не ние, разбира се, прокуратурата да повдигне обвинение на някой, но за самия ремонт на централата, то няма да е ремонт, а възстановяване. Ремонт е, ако се щупи нещо. А не като разрушиш нещо тотално в един блок, а на другите три да не те пускат да видиш какво се случва. Вие нали сте консултант на проекта? Моята роля е далеч да е по-сложна. Аз се занимавам с създаването на проекти, развитието им. И имате ли общо с компанията, която е проектирала? Много и дълбоки взаимоотношения, но не това е важното. Важното е за вашата автентичност, господин Гамизов. Вижте, всяко ще ви кажа. Ако някой иска да се държи като в Путинова Русия и очевидните факти да иска бележка от Руската академия за науките, като например, че грее слънцето, това се нарича тълкуване на правото до абсурд. Така дълбоко специализирани са в диктатурата в Москва. Така и в България. Защо го казвате на мен това? Знаете ли защо? Защото днеска разбрахте, че са възложили на трима или четирима, не знам колко академици и професори, да обследвали Чаира. Сега съжалявам много, но колкото и академици да наредиш горе на Чаира, когато той академик през живота си не е строил определено съоръжение, а го е разглеждал само по списание и по книги. А защо са ги назначили тогава? Не знам, не ми е ясно. Според мен някой нещо се опитва нямам представа. Някой нещо върши. Какво прави? Губиме си времето в момента, защото съм дошъл да ви кажа. Не, не можете да ми диктувате. Ама извинявайте, не си губиме си времето. Вие сте дошли с моето съгласие. Съгласен съм. Следователно, аз трябва да ви попитам все пак за ПАВЕЦ Чаира, която... Забравете за ПАВЕЦ Чаира. Не, не мога да забравя. Вие сте били тук камбаната за ПАВЕЦ Чаира. Нищо няма да се случи скоро в ПАВЕЦ Чаира, защото в момента има и допълнително разразен скандал. Той е допълнително разразен скандал. Между кого и кого? Между всички. Между кои всички? Участници в страните, които би трябвало да се погрижим, защото тези, които са направили аварията, панически се опитват да прикрият следите. Тези, които са участвали с тях, неизвестно какво вършили, ги подкрепят, за да могат да ги прикрият. Ма нали има следствие? Следствието е, това е наказателната отговорност. Тази централа трябва да бъде възстановена като част от електроенергийната система. Тошиба ли трябва да възстанови тази? Няма кой друг да го направи. И каквото и да вършат Орлина Алексиев, каквото и да върши Слави Трифонов, каквото и да върши министъра на енергетиката, каквото и да върши Има такъв народ, както и да се въртят отляво и отдясно, да се обажат, ако искат и на папата. Това разбрахме и миналия път. И папата не, пак ще го кажа, защото съм много афектиран в момента. Да. Тъй като това е каскадата, началото на каскадата от ужаси, които ще се случват. Няма как да стане това, както те си го представят. Това не е Чалга шоу. А те какво си представят? Това не е Чалга шоу, където преди да излезеш на Чалга шоуто, шмъркваш малко кокаин, да може възхитително да изглеждаш пред хората, и когато почнат халюцинациите, да почнат нещата да се подрежат около теб. Това е много сериозно обвинение, защото те са част от коалицията. Именно затова ни е такова цялото управление. Именно затова е цялото ни управление такова. Нашето цялото управление прилича. Трябва да извикат един психиатър и той да разкаже как изглежда
през очите на някой халюциниращия, нали, който се надрусал с наркотици. Само минаваме към това, което толкова ви е разтревожило, но все пак е важно. Защо за пореден път намесвате като част от връждуващите страни около Павец Чаира, която Павец има ключово значение, според вашите думи, за нашата енергийна система. Колко пъти вие сте повторили във вашето студио, нали, че държавата не се управлява по начина, по който четем в Конституцията и в парламента. В парламента днеска се дърпаха за вратовръзките и така нататък. Има си други власти в държавата. Хърбел и щърбел сякаш се дърпаха за вратовръзките. Има си други власти в тази държава. Нали? Тези имат решенията. Затова сме толкова санкционирани. Крият ли нещо, господин Гамизов? Някой пречи ли на Тошиба да се захване с възстановяването на тази вече всички ключова централа? Вече всички. Това е точното. Но. Вече всички. Вече всички пречат на Тошиба. Да, защото никой не иска да се разкрие какво се е случило преди. Тъй като тази авария ще бъде най-вероятно оценена на около половин милиард лева ще струва общо възстановяването. И поради тази причина има следствие на Европейската прокуратура, няма да се размине без обвинения. И в момента изведнъж всички се събудиха след два месеца след тази авария. Те осъзнаха вече мащаба на аварията. Защо следствие на Европейската прокуратура? Защото парите са дадени от... част от гранта е дошъл от EBRD. Но ако още малко поговорим за Чаира, която е една безнадежна история в момента, към този момент. Е безнадежна история. Пречат на Тошиба да се захване с възстановяването на централата, различни видове интереси. Да, всякакви различни. Откъде ли не почнаха да излизат вече интереси, които са фантастични, нали, интереси. Нещата изглеждат като в шизофреничен сън на наркоман, нали, както съм гледал по филмите. Защото включително на едно от събиранията ни казаха, че не трябва да говорим ми казаха да спра да говоря във вашето предаване, защото австрийският посланник дошъл и казал, нали, че не можело да се руши авторитета на фирмата, която била работила там. Поднасям извинение към австрийския посланник. Не знам дали това е истина или не, но това ми го казаха директно в очите. Аз съм основният проблем според тях за това, че Чаира не се работи по Чаира. Защо вие да сте? Защото съм бил изнасял факти и обществото знаело за какво става дума. Това е положението. Иначе нещата ще ли да се поуправят някакси. А защо сте толкова всъщност афектиран повече, отколкото за Чаира? Вижте, аз идвам по спешност да ви кажа, че в четвъртък в АЕЦ Козлодуй в пети блок е станал пожар, който е прикрит от българското общество. Миналия е укрит. Четвъртък. Този четвъртък, който мина. В резултат на не знам какво, нали, защото не знам как да го определя въпросното действие, изтичат около 4 тона машинно масло от главна циркулационна помпа. Облива се всичко в въпросната смазочна течност. Те попиват каквото попиват. Цитирам, това не е мой термин. Попиват колкото Вие попиват. Вие имате сериозен източник. Имам много сериозен източник, който панически ми се обади и ми обясни какво се е случило. Панически искам да подчертая. Даже аз тук някакви факти на бърза ръка си ги отбелязах, за да не забравя нещо. Масло от главна те са 4, главни циркулационни помпи, те са 4 там. Както в са 4. Зона, свързана ли е? Нарича се хермозона. Това е, всъщност, представете си, това е най-вътрешната зона на ядрената централа. Ако има място, където може да изпитате патологичен ужас, нали, да се случи някаква голяма и тежка авария, това е място. Аз в момента изпитвам такъв така, ужас. Така, да продължи нататък. И се чудя, доколко е сериозен вашия източник, така че да не бъдам обвинени, не, не, не. Нека че разпространяваме панически слушания. Нека онзи герой там, дето... Александър Николов, дето е помел тая централа и дето на тая централа в скоро време ще заприлича на нещо различно от ядрена централа. Нека да отрече всичките тия неща. Това е заместник-изпълнителния директор. Но да довърши. Те вършат каквото вършат. Ние имаме телефона на Александър Николов. Не мога да си губя времето да му слушам на Александър Николов. На Александър Николов изобщо на приказките. Значи отдолу се събира въпросното масло. В резултат на което идват следващата смяна. Не знам какъв имаме реда за уведомяване. Има си ред, нали, който е еднакъв в целия свят.
И когато те почват да правят така нареченото минимално контролирано ниво на вдигане на мощността на реактори, представете си, че това съоръжение, аз ще ви го обясня на прост език, всяка ядрена централа, преди да бъде въведена в 100% на режим на в паралел да бъде въведена, ти неофициално, как да кажа, на обикновен език, ти затопляш съоръженията, се казва. Значи вдига се много малко мощността на контролирано на самия реактор. Тогава те, изобщо не забелязвайки, че част от въпросното масло се е събрало отдолу под самата помпа, то се е стекло и се е събрало под самата помпа, ако погледнете разрез, ще си го представите, то се запалва. И вътре... От какво? Не знам от какво се е запалило. Не мога да ви кажа от какво се е запалило, но е факт, че пожарната и заедно с заедно и дежурните, които са в блока, са проявявали героични усилия. Аз се признавам честно, че от това ми стана лошо, което ми го каза, защото това ми заприлича на филма Чернобил. Признавам си го искрено. Не? Верно, че това е само асоциация. Нали, просто асоциация, която много е, ми е пресен спомена. Те гасят с 200 прахови гасителя, успяват да изгасят въпросния пожар. Като включително, както ми каза моят източник, са влизали вътре поради високата температура. Не знам как да го опиша. Той го каза, влизали и излизали поради високата температура. И сега идва още по-големия кошмар на цялата история. Никой в държавата не знае за това нещо. Никой в държавата не знае за това нещо, освен много тесен кръг от хора. Тоест, една такава случка е била прикрита и скрита. Говоря в държавата, имам предвид тези, които взимат решения. А защо е била прикрита? Къде да знам защо е била прикрита? Нали, вие ми задавате въпрос, който... Знаете ли, само да ви кажа в една скоба, че миналата седмица ми се обади господин Александър Николов по телефона, за да ми каже, че вие не сте... Не знам какво ви е казал, вие ми казахте и аз ще си продължа да приказвам. Но господин Александър Николов ми каза, че в момента се презарежда пети блок на АЕЦ Козлодуй с гориво. Едното с другото няма нищо общо. Добре, само ви казвам, че тече този процес и че когато бъде зареден, той ще коментира в нашето предаване твърденията ви. Да идва да коментира веднага това нещо. Да идва да коментира защо този инцидент не е докладван. Не вдига телефон. Защо не е докладван на ядрения регулатор? Защо на сайта на ядрения регулатор не съществува такъв инцидент изобщо? Трябва да съществува такъв инцидент на него. Защо хората шепнат в... които знаят за въпросното нещо. Шепнат, искам да го подчертая. За цялата история. И другото искам да коментирам. Аз на път за вас точно закъснявах. Говорих по телефона. Говорих с човек, който е работил... в АЕЦ Козлодуй, мисля около 30 години, го попитах някога имало ли нещо подобно на това място. Той каза много от отдавна, още вика като се пушеше, цитирам, нали, то е малко смешно, не знам кога се е пушало на това място, вика имаше в една кофа парцали, някой си беше пуснал фас и малко започна да дими и вика за секунди, само го пръснахме и то приключи. Боже, всичко това звучи това, което ви разказвам, искате ли да наредиме някъде, да намерим как изглеждат 200 пожарогасител? Да видите количеството, което е нужно, нали, за да гасиш по екстраполация. Аз искам да си представиш нещата. Мълчанието на властите, за което вие твърдите, къде че... Къде е министър-председател, питам аз да ни уведоми, че това се случва. Ами вие казвате, че той не знае. Вие казвате, че това къде го знае страшно е министър на енергетика? Хора. Къде е министър на енергетика? Това е саботаж, според вашите твърдения, господин Гамизов. Ами да ви кажа, там изкочи един пожарогасител ни дадоха. Егия 2 влязоха тук в момента. Такива ли пожарогасители се? Да, ето два. Значи, представете си... 200. Не знам размера какъв е бил в Козлодуй на ползвания пожарогасител, но да кажем, ето такива 200 пожарогасителя си представете. Не. Вие сте сигурен в това, което... Източникът ми е абсолютно сигурен. Аз нямам съмнение. Значи, той... Аз разбрах за аварията в миналата седмица веднага, но някак си я подцених, защото първо ми говореха по телефона с недомлъвки. Нали, казаха ми неща от сорта, вика там на голямата река стана една авария и аз реших, че е станало нещо... Знам ли, реших, рутинно. Не,
Обикновено. Реших, че са счупили я лопатка на турбина, я има някакъв проблем по генераторите. Нещо, изобщо не можеше да ми мине през главата идеята, нали, през главата не можеше да ми мине идеята, че някой ще забрави ще забрави да монтира уред, който мери температурата на маслото, просната помпа, и след което ще започнат да наливат масло, то не е точно наливане, в този смисъл на думата, и през този уред ще изтекат 4, през тази дупка на незавития уред ще изтекат 4 тона масло. А вие не надценявате ли тази авария, за да може да потвърдите тезата си от миналия път, че мърлящината, която царува в определени области на държавното управление, може да доведе не до авария. Не я надценявам, защото не мога да оценя в ужаса, който изпитвам, а и не съм компетентното лице, което трябва да оценява това. Има ядрен регулатор. Защо ядреният регулатор не е уведомен и защо ядреният регулатор не разследва случилото се в АЕЦ Козлодуй? Ето това е големия въпрос. Ами голям въпрос е. Ето това е голям въпрос. Ние с вас няма какво да оценяваме нещата. Ама аз нищо не оценявам. 200 пожарогасителя са гасили голям пожар в хермозоната на пети блок. Това само по себе си звучи като... Не звучи, то е абсолютен кошмар. Ако това нещо се случи в една френска ядрена централа, това ще се докладва, ще бъде класифицирано по степените на авариите, ще го разберем и ние в новините. Ние не само, че не сме разбрали нищо какво се случва. А дали не са ви подвели, господин? Не. Човекът, с който разговарям, е изключително достоверен източник. Това означава, че всичките постове, хора на постове, позиции, институции дължат моментално. Вие не виждате ли какво се случва? Обяснение за това. Вие не виждате ли какво? Или трябва да ви опровергаят? Не, аз ще ви кажа нещо друго. Вие не забелязвате ли какво се случва в държавата всеки ден в продължение на последните, да речем, 2-3 месеца? Забелязвам, че има от всички страни саботажи срещу някакви усилия на правителството, така, освен вътрешните неразбори. И забелязвате ли, че каквото и да се случва, всеки Божи ден правителството се занимава с някакви истерии на Има такъв народ. Всеки Божи ден. Значи няма ден, в който някой да може, цялата държава не може да си гледа работата, заради това, защото хората на Слави Трифонов нещо искат. Днеска истерията в парламента беше така, между Искрен Митев от Продължаваме промяната и Константинов, така наречения купейки. Но това не е за всяка изпълнителната власт. Ние говорим за изпълнителната власт. Нагнетяване на напрежение. Нагнетяване на напрежението до безкрайност. Сега искам да попитам следното нещо. Защо тези хора в АЕЦ Козлодуй все още са там, назначени от хората от времето на ДПС. И на ГЕРБ, но всъщност всички знаят, не, че това са от кръговете на ДПС. В Агенцията за ядрено регулиране казва колегата Налбантов, няма такава новина. Не, ми няма наистина, то вътре няма и аз видях, че няма такава новина. Защо намесвате Има такъв народ във всичките тия конфликти, скандали, навървеш и така? Защо? Защото подлуднаха държавата. Защо? Защо? Ами за да може да не се променя нищо в държавата. Какъв е техният интерес, които дойдоха те да скажат... Как не виждате какъв е техният интерес? Ми некъсо гледах съм. Еми, аз имам старческо далекогледство, което значи на близко не виждам. Аз не съм старчески късогледа, аз от ученическите години да. Съм късогледа. Ето аз казвам, нали, като доста по-млад от вас ви го казвам, че не виждам наблизо. И? Как, така, как да не виждаме какво се случва в момента? Искам това, искам онова, искам пост в БНБ, искам това, не искам да се случва това, искам еди какво си. Какъв е интерес им? Кой е най-големият проблем в България според всеки, който ни опреква? Корупцията. Корупцията. Това е? Корупцията. Аз вярвам, че такъв е интерес. Аз смятам, че всичко това, което се случва, казвам вярвам. Аз вярвам, че всичко се върти около това нещо. Но тези хора не могат да проумеят нещо просто. Ще ни разрушат. Това не е шоуто на Слави. Това не е времето, когато можеш да глътнеш няколко амфетамина, да удариш едно уиски и да излезеш да подскачеш. Не го повтаряйте сега. Да, не, ще го повтарям много пъти, защото шоуто си е шоу. Така е в Лас Вегас. Така е навсякъде по света. Артистите си артисти. Добре, вие свързвате интересите на ДПС, които държат своите кадри в АЕЦ Козлодуй, в енергетиката, с опитите да се саботират усилията. Няма никой сменен, не го ли разбирате? Енергетиката се държи от Има такъв народ.
енергетиката се държи от тази малка партия, ако е партия преди или група хора. Преди това не се държеше хора. От тях. Моля? Преди това, преди да има такъв народ, нямаше... Те не са държали енергетиката. Те не са, но енергетика винаги се държава. От ДПС го говорим конкретно. Ние говорим за случая в момента. Тези хора трябва да проумеят, че това не е шоу. АЕЦ Козлодуй не е шоу. Не е нещо, което... Нито чаира е шоу. Не можеш да излезеш пред хората, не можеш да излезеш пред хората и да разиграеш едно шоу, когато става въпрос за съоръжения, в които... От които можеш да причиниш такива катастрофични събития за всички. Кажете ми, какъв е според вас правилният ход в момента? Правилният отговор след вашето твърдение в това студио, за което и без това сте били предупредени да не участвате, въпреки разликата в възрастта, която ми осигурява на мен неприкосновеност? То вече най-вероятно ще стане много по-страшно, защото те ми казаха да не приказвам за чаира, аз пък се разприказах сега за АЕЦа. Агенцията за ядрено регулиране да се сезира, прокуратурата да се сезира, Кирил Петков да чуе. Просто ми кажете, какъв е правилният ход от тук нататък? Изволнете ги тия хора, просто ги махнете от там. Те всички, аз обръщам на към това правителство, спрете се да се поддавате на този ужасяващ рекет на хората на Слави Трифонов и тия, които са около него, защото това е неофициална власт. И махнете всички тия хора, които са останали от времето на предишното всъщност правителство. И хората от ИТН трябва да дадат обяснение по този казус, защото те са тежко замесени. Вижте, аз съм наясно, авария, че... която е открита. Вижте, аз съм наясно, че в случая съм самичък в това твърдение. Няма да съм съвсем сам, защото много хора ще узнаят за него. Но аз знам как българската власт лъжи. Добре. Но му прави чест, примерно, на Петков, премиера, че когато стана аварията в чаира, излезе и каза, че се е случил. Как може да се мълчи от четвъртък за такова нещо? Това е въпросът, който зададохте в нашото студио, в студиото на Честно казано. Ужасно тревожен въпрос, придружен с твърдение на ваш сигурен информатор. Дължите обяснение. Агенцията за ядрено регулиране, министър-председателя, министъра на енергетиката. Това е изключително да застанат и да застанат на укрита авария и да кажат. В АЕЦ Козлодуй. Господин Александър Николов, който ми се обади по телефона, вдигнете си телефона, говорете и коментирайте твърденията на Гамизов. Или ги опровергайте, или ги потвърдете и наистина вземете мерки, каквито трябва да се вземат. Това беше Стефан Гамизов. Ако имаме мента, Глок и Валериан, ми дайте в паузата от реклами да изпия 2-3, а и продължаваме нататък. В Честно казано с Люба Колезич остава да видите. Мафиотските приеми в дейността на софийските гробища на фона на смразяващите разкрития за масови незаконни погребения. Те могат да се изненада само за онези, които не са гледали досегашните разкрития по темата, в Честно казано. Сега в студиото влизат представители на три политически групи в столичния общински съвет, сплотени в намерението си да разследват как златните ланци контролират общинските чиновници. Говорят съветниците Калоян Паргов от БСП, Борис Милчев от Демократична България и Карлос Контрера от ВМРО. Ще съберат ли гласове срещу кохортата на ГЕРБ, за да спрат тази срамна завера? Във времена, в които човекът с телефон е потенциална медия, каква е ролята на обществената БНТ? Говори остроязичният Сашо Диков, кандидатът за генерален директор, чието критики към досегашните ръководства действат гузно и разсейващо на властта и на регулатора. Как може да изглежда медийна група с близо 100 милиона годишен бюджет? Диков штрихира, честно казано, преди да разгърне концепцията си пред обновения СЕМ. Моделът, кой не сваля дебелата си кожа и кандидатира Емил Кошлуков за още един мандат на Сан Стефано 29. А емблематични журналисти в националния ефир зоват да се спре ерозията на доверие от средни пръсти и слугуване на политически и олигархични кръгове. Какви критерии за избор предлагат, говори журналистът Горан Благоев. Законови текстове и пасквили в интернет. Открийте разликите за така наречения български Магницки. Интервю на журналиста и главен редактор на Frog News Катя Илиева с адвокат Атанас Черногорски, бивш член на антикорупционната комисия. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.